Между България и Македония винаги е имало добри междусъседски отношения и това ще продължи да е така, каза днес на граничен контролно-пропускателен пункт Станкели Сичково министърът на отбраната Красимир Каракачанов. Той заедно с македонския си колега Радмила Шакеринска присъстваха на демонстрация на способностите на формированията на двете страни. Аз мисля, че ние нямаме проблеми с името. За нас е важно, когато става въпрос за двустранните отношения, да няма тази практика, която имаше до сега, да се краде нашата история, да се преиначава, да се фалшифицира. А вече въпроса с името е въпрос, който Гърция и Македония трябва да си решат. Ние се опитваме да подпомагаме този процес, да решаваме проблемите на Балканите.